Чудото на буквите и думите, това ли ни спасява, говори поетът Александър Петров. Здравей и добре дошъл, честит празник. Честит празник и на теб, и на всички зрители. Сашо, това е страхотно отличие. Помолихте да го донесеш, Златния век, който ти беше връчен в навечерието на 24 май. Какво значи това отличие? За теб, моля те, покажи го. Да го покажа, разбира се, на зрителите. Това е едно традиционно... Моля те, задръж, хубаво да се види. Да. Ето на твоята камера. Какво значи това за теб? Това е една много така вече традиционно станала награда на Министерството на културата, с която се отличават за принос по тяхна преценка от най-различни така области на културата, на духовния живот. Личности, които са допринесли нещо именно за културата и за духа на българина. Ти безспорно много си допринесъл. Без куртуазия, ако казвам. Трябва да кажа, че тази награда много ме изненада. И изненада ме приятно, разбираш се, защото... Не си ли я очаквал? Не. Моята професия така десетилетия е била подценявана. Още от времето преди 40 и няколко години, когато написах първите думи, които се превърнаха в песен, имаше едно така леко пренебрежително отношение от Съюза на писателите, утвърдените поети, текстописци ни наричаха. А всъщност аз пишех стихове, които после предлагах на композитори, на музиканти. Те обличаха тези стихове с думи. И не съм редил произволно думи, така както се очакваше. И си давам сметка, че именно това, че пишех стихове, които се обличаха с музика и се изпълняваха. Това са златните български хитове, които знаем и днес вече навършиха сигурно колко над 30 години, 40 години. Над 40, да. 80-та година беше първата песен, над 40 години. По мои стихове се направи. И всъщност... Полека-лека останах твърд в желанието си да работя точно това, защото обичам тази работа. Харесва ми да казвам нещо. И много, много се впечатлих, когато преди няколко години Боб Дилан получи Нобелова награда. Нобелова награда за литература. Дадох си сметка, още и преди това си бях дал сметка, че думите в една песен може да променят света. Не е нужно да изброявам групи и артисти, които са допринесли нещо по някакъв начин да се събудят хората. Да Скорпионс, веднага се сещам и не само. Разбира се, и те, и Джон Бейс, Ленард Коен, много са Битлз. Безброй. Да. Смятам, че това е една много сериозна професия. Ако човек иска да казва нещо с думите в една песен. И то по някакъв начин да стига. Много по-лесно стигаш по този начин до хората, до обществото, до масовата публика. Да, това е едно предимство, което печатната книга го няма. И точно за това... Трябва да имаш афинитет най-малко към поезията, за да си я купиш, докато по този начин всеки знае твоите стихове. Една стихосбирка излиза в един сравнително лимитиран тираж. Докато тук в моята професия ежедневно по безброй медии може да звучи една песен, ако е сполучлива и ако бъде оценена. И това е години наред. Така че тази популярност е съвсем оправдана. Но пак искам да подчертая, че основното е човек да си дава сметка, че когато една песен тръгне, говоря за един автор, когато една песен се завърти в ефира, вече няма връщане назад. Това е като изпратен SMS. Не можеш, не можеш да го върнеш. Той остава някъде в пространството. Има ли момент, когато ти е било много трудно, правейки този избор и оставайки на този избор? Разбира се, това не е лесен избор, защото както всеки човек, имаш успешни моменти, неуспешни моменти. Приливи, отливи, върхове, падения. Да, и ако човек не се сгрухва, ако не се смачква
при една неудача или при един такъв период и не се кокошинваш, използвам тази оригинална дума, ако много му върви, а просто стои на земята. Това е много важно, да стоиш на земята в това, което правиш, да запазиш чувството си, сетивото си за наблюдателност, за чуждата болка, чуждата радост, чуждата любов или раздяла. Да правиш портрети на времето, портрети на чувствата, на нещата от живота. Ти не полетя ли в някакъв момент, когато славата много бързо дойде при теб? С не. Танград, всичките тези хитове, които си написал и не само. Не. Аз поначало, може би това е вече въпрос на така лична нагласа. Не съм чак толкова щастлив и не държа на светлината на прожектора. Винаги предпочитам отстрани да бъда наблюдател, за да мога да преработя в съзнанието си това, което чувам или виждам. И много от нещата, които съм написал, те са родени по конкретен случай, по конкретен повод. Дори една дума понякога ме провокира да разкажа една история. Те за това ли са живи? Всичките тези може песни би и ни докосват и писани преди 40 и повече от 40 години, звучат актуално и днес. Ами, може би, даже ще дам пример с първата песен, която написах, за малкия град, който няма какво да се случи. Аз съм израснал в супер центъра на София, там съм роден и винаги съм живял в центъра на София, но се поставих в съзнанието на тези момчета, които ще изпеят песента, един провинциален оркестър беше, първоначално преди Тангра. И исках да направя нещо, което да го усетят тях. Точно така, ти си абсолютно прав, да го усетят те като една своя лична история, за да бъдат убедителни, когато я разказват на публиката. За да има тази истинност. Точно не е ли така. Му текст, който е бил много труден за теб, за написване? Не, труден не. Който си го преживявал, може би не ти зададох правилно въпроса. Аз ако не съм го преживял или не съм забелязал, че това е преживяно от някой, просто нищо не ми идва в главата. И въпреки, че мога да редарим и много съм сръчен, но не искам да пиша неща, които не искам да решавам кръстословици, да подреждам думите като кръстословици. Искам да разказвам истории, които да докоснат хората. Коя е последната история, която написа, която още не сме чули? Кое те мотивира сега? В интересно време живеем. В интересно време живеем, но отново се обръщам към нещата от живота на хората и в момента с група Тангра, с която продължаваме да работим и да се обичаме, подготвяме две нови неща, които отново са за хората, които по някакъв начин всеки нарамил своята болка или щастие, върви по пътя на някъде. Ето, нали, винаги има и болка, и щастие. Те се редуват тези неща. Иначе няма да ги оценявам. Няма да оценяваме щастието, ако понякога ако я няма болката, ако ли? Ако няма болката отляво, както пее Васил Найденов. Да. Ето, тя е най-трудната за преодоляване, тази болка отляво. Никой не се е разминал с нея, но и мисля, че така никой е, не е умрял от болката отляво. Просто живота продължава и човек трябва да има силата да превъзмогва тези моменти. И за мен има три опорни точки в живота. Едното е семейството или близкият човек, професията, това, което правиш. И третото е хоби, любопитството. Това са като в алпинизма трите опорни точки за мен в живота. Ако човек загуби само една, някак си се справя. В алпинизма е същото, понеже съм тренирал преди много години. Но ако и загубиш двете опорни точки и останеш само на една, обикновено падаш. Сега вече фотографията е цветна, а пък ти имаш една черно-бяла снимка. Какво загубихме от тази цветност? Истината ли някъде? Черно-бяла снимка е една наистина моментална фотография на онова време, защото песента е писана 83-та година, стиховете са писани 83-та година. Света се променя, променя се и музиката, променя се и
начините на изразяване. Ама към какво се променя? Разбра въпроса. Ами след време ще разберем към какво, защото едно нещо се оценява, колкото и клишосано да го казвам, едно нещо се оценява след време, дали си е струвало да го има или е било излишно. Много съм щастлив от тази новина, която цяла България развълнува, новината за наградата на Букър на Георги Господинов. Георги Господинов. И си давам сметка колко е важно таланта да бъде подкрепен, таланта да бъде развиван, да бъде свободен най-вече. Просто мисля, че Георги Господинов с тази награда придърпа отново България към Европа. Световната сцена. На световната сцена, да. На огромно освети България. Световно той освети България. Отличие. Както каза Валю Танев, лъч светлина, но ти засегна една много важна тема. Таланта да бъде подкрепян. Грижи ли се държавата за родните таланти във всяка една сфера на изкуството? Оставаме с впечатлението, че малко сте изритани във ъгъла и всеки се справя който както може. Оцелява. Аз имам един стих по този повод. На финала сме, една минута имаш за този стих. Ще ти стигне ли? Добре. Поетът е като швейцарско синьо сирене. Не го харесват всички, но го има. И точно за това го слагат винаги накрая в хладилната витрина. Просто мисля, че е време да културата, изкуството да бъде подкрепено по-сериозно. Какво трябва да направим ние като общество, за да се случи? Явно на политиците ни има приоритет. Как да си го извоюваме, тази подкрепа? Ами, ще отговоря стандартно. Силата на давещ, спасението на давещия в неговите ръце. Така че, може би, трябва хората на изкуството да бъдат по-активни в това да изискват от обществото и от където има възможност да бъдат подпомагани. Така да завършим с този апел. Благодаря ти за това участие. До нови срещи. Много нови награди. Имаш и златно перо от вчера, да не забравим да кажем. Чакаме още една в събота. БГ Радио, БГ Вдъхновение. Ех, че хубаво. Продължавай да ни вдъхновяваш. Благодаря. И до нови срещи. Поетът Александър Петров пред Деня Тунер. Така се разделяме до утре, точно в 19.20. Вие останете с програмата на телевизия България Онер.